от Master BG Squash и днес сме с втори епизод на Magic Warrior. Тази игра е много забавяща. Ако виждате, аз малко съм се поиграл. Ама се не мога да успея да пребия другия. Че това е много лесно вече, че се справим. И просто не е реално. Добре. Тази игра изисква малко стратегия, така че... Добре, аз за всеки случай си имам това хилчета, но този хилът е много полезен. Че ако това едновременно взема кръвта от другия опонент и кръвта на другия опонент си го добавиш към твоята. И така е много полезно. За малко. Добре. В следващата атака ще го атакувам с Fire. Той е с огнена атака, че сега ако всичко ми се махне, ще се унищожа просто. Супер. Хора, знаете ли какво означава? Забравих, че той е винаги първи. Добре, първо започвам с дефенса, че той е много силен на атака има обаче. Ама мисля обаче. Супер. Да реши да ме махне. Той да си вземе маната. Пич, не е така. Добре, плюс 15. Ще е много яко. И той също се реген на кръвта. Това не е така мисля. Добре, сега че аз имам Fire 6, огнена атака и неговия специален ефект е допълнителни 3 хода да ще го атакува. Не, как така? Хубаво. Ако ще да се регенне кръвта, ще се попъркам. Хора, спечелих за първи път. За първи път спечелих аз. Че предишните пъти не можах да я спечеля. Винаги бях аз на гласа. Но днес успях. Ама слабо, че по един опонент имам. А пък в много рядки случаи имам два, че направо от двата опонента са направо невъзможни. Трябва ми известно време. Добре, сега аз тук съм малко прецакан, че има само мана и хелове. Това ще използвам за да мога да контроля так плюс 5, така че... Добре. Супер. Прави му... Ако той ме атакува, и аз също не го атакувам, така че това е много полезна карта. Ето. И сега пак ще му взема хелта. Ама много полезна карта. Иначе. Да. Да маната. Добре, аз ще се възстановя маната, че ще ми трябва за... така атака. Например, тази карта е много мощна и много полезна. Ама понякога взима 13 след кръвта, така че... Но днес в случая взима 15 кръв. Супер. Не. Добре. Ето отново двойни противници. А пък аз си изхъбих перата за първите ми опоненти. Добре. В 7-ми левел мисля, че ще се справя окей. Да, внимавай. Добре, успях да му помахна с най-бързо дефенс. Внимавай. Добре. Странно.
Вземо 3 хилт. Да, има и тези карти, които може да се вземеш малко от опонента, той прави така. Не, аз не го правя така че иначе... Но сега бог, че аз имам от тези карти, които ми възстановяват изцяло маната, така че... Аз може да използвам майстър. Всъщност. Каре, какво се настана? Не така иначе. Да. Има хора, има една карта, която можеш да премахнеш дефенса на други опонент и буквално да си го сложиш в твоя полза. Тоест, около тук. Например, тук ми беше дефенса на... Ето 11 дефенса, пък той нямаше. Използваше не тази карта друга. Тази моя крачка успя поне да ми даде с Ice плюс 5. Супер. И ефекта на Ice са, че отнема допълнително 8 демидж в следващия рунд или няколко последователни рунда по 8 хилт. Така че пак е много полезна карта. Добре. Ако той не реши да ме атакува, ще съм се окей. Но хората той реши да ме атакува. Добре. Имам си идеалната карта, което ще ми позволи до някаква степен да изравня ще ми позволи да изравня резултата, т.е. ще имам шанс да го спечеля. Ама, да ето, съм отнемам по 6 демидж, по 4 демидж, че има и тия по няколко хиляди демиджа, които правя, ама... той се готви за много силна атака. Ако сега реши да ме атакува... Реши да ме атакува. И ако знаете, ако не знаете, можете да използвате правилата перата да се регейните, т.е. да имате отново същото опит, което пак ще има със същата кръв. Т.е. 4 кръв, пък моята кръв ще е регейната изцяло и в следващия раунд ще го унищожа. Ама сега просто си изхъбих перата заради такива доволни опоненти, че направо който се създава с двойните опоненти, направо ще го пробия с него. Но какво пък кара? Да му направя един демидж, че ми писна това вече. Шебан куче син. Добре. Бях на който съм да го унищожа. Така и иначе. Сега просто му премахвам маната и неговия атак. Че той си добави пазет атак, така иначе го унищожавам. Това да се... Добре. Той много... този скин е много навика да взема на маната на другия човек, на мене. В този случай така иначе. Добре, просто не ми пука, трябва да ме правя един демидж, другото не ми пука. Добре. За първи път съм с толкова много хелт възстановен и имам толкова много хубави карти, че направо не е за вярване.
И дори аз имам контрол атак 10. Де. Ако имам късмет, ще го унищожа. Но едва ли, аз съм кръг. При това меко, при това много меко казано. Добре, просто сега да видя, ще се махна това. Yes! Добре. От първия опит успях. Добре, сега, ако имам късмет, няма бързо да изтегля даманата и ще успя да го пребър. И прието. Как 3? Добре. Добре, нищо. Със забъл, че аз имам така карта, която пребрава всички негови дефенсови и атакуващи с attack points. Добре, нека стига, сериозно не. Правим му по няколко малки, толкова малко демидж, че направо не е за вярване. Добре, с Айса е с друго вече. Че Айса е малко по-продуктивен. Да мана регейн. Сега просто го унищожих. Ето. Добре, още малко ще я чайте. Не, кръжката. Кръжката е моя. Добре, още малко и мога да си позволя, да видя. Още 40. Зловата могат да ми могат да позволя от тия събраните, които ми са много от полза, че от събраните си имам такъв, което буквално не успя да ми да ми възстанови пауъра до макс, и което ми позволя допълнителни 5 атак поинта да му почне така и иначе. Хубави карти имам. Добре. Хора, знаете ли пейзажа? Това малко ми напомня на един филм по кината. Ама какъв филм беше обаче? Не карай. Ама беше много хубав филм. Което с голяма радост ще чакам аз продължението. Окей. Да. Добре. Попъне флайера му причини малко демидж. На това се струваше всичко. Добре, понякога просто може скена да попусне така просто. Не знам защо е. Ето то. Сега нещо да ме тук, но аз по някакъв начин успях да мисля на неговата атака. Това е много хубавото. Супер, пребрах това. Видя сега. Да, с дефенс още. Чай малко да се подсигуря. Чайте малко хора да се подсигуря с допълнително 14 attack points. Добре, 14 и 14 трябва да прави около 20 нищо атак, но му направи 8. Странно. Преди му вземам бруталните 18-70 демидж или 20 няколко, ама и това без тия допълнителните attack points, така иначе. Ама има много среден дефенс, около 20 дефенс и нищо. Добре. Фар вече трябва да го премахне.